Враца ще получи помощ от правителството за справяне с последствията след ураганния вятър, който вилня през почивните дни. Екипи от експерти на местната администрация са направили оглед на всички сгради, за които е подадена информация, че има нанесени щети след бурята. Над 400 000 лева ще са необходими, за да бъде възстановено разрушеното. За квартал Колата, общо за обществените сгради, за общинската структура и частните сгради, общо щетите са на 201 000 лева. А като цяло за общината щетите възлизат на 457 000 лева. Най-сериозни са пораженията в квартал Колата, където поривите на вятъра са достигнали 163 км в час. Частично разрушена покривна конструкция на детската градина. Има частично разрушена покривна конструкция на вече не функциониращото училище, както и на един жилищен блок, който се ползва от общински наематели в квартал Орешака. Също така има значителни щети по покривните конструкции на физически лица, които са по-сериозни. 4 сгради жилищни са с напълно разрушени покривни конструкции, 18 жилищни сгради са с частично разрушени покривни конструкции. Бурята е нанесла поражения и на територията на град Враца. Някъде около 10 гради има, които са на физически лица, които са с частично разрушени покривни конструкции. По-сериозни щети имаме върху общинската инфраструктура. Разрушени са две спортни площадки. Спортната площадка, футболното игрище в ЖК Дъбника и в жилищен квартал Сенич. Също имаме паднали дървета и стълбове на улично осветление, но всичко това се възстановява. Днес стана ясно, че правителството ще отпусне близо 500 000 лева за справяне с щетите от двата урагана, които минаха през Враца през последния месец. Господин Каменов имаше среща с премиера и това, което е обещано, някъде около 500 000 лева да бъдат отпуснати, които ще бъдат вложени за ремонта на обществените сгради и на общинската инфраструктура за нейното възстановяване. От местната администрация уточниха, че всички инфраструктурни съоръжения, които са засегнати от стихията, ще бъдат поправени с помощта на държавата. Част от отпуснатите от правителството пари ще бъдат дадени и на семействата, чието домове останаха без покрив по време на урагана.